Блокиране keyless с Pandora Smart. Не е необходимо да си изключите тази функция. Pandora се грижи за това. Тагът е в обхват вече, батерията е сложена. Ето го и ключа. Моментално отваря. Затваря. Отваря. Махаме отново батерията. Keyless-ът не работи. Възстановяваме захранването. Ето сложихме батерията. Отваряме. Всичко работи. Pandora Smart Premium клас охранителни системи за сигурност.